Бъдещето е в сдружаването на производителите. Практиката показва, че в страните, където има висока степен на организиране, земеделието се развива много добре. В България сдружаването за мнозина е плашещо. В България, за съжаление, и ние като народ сме малко индивидуалисти. Работата в екип не ни е най-силно качество и това много затруднява на първо място. Оттам нататък тези хора, които се престрашат да се обединят под някаква форма и да направят една такава организация, там нещата се поставят по съвсем друг начин, нали, идват и те трябва да намерят начин, освен да работят заедно, т.е. всеки един от тях трябва по-отделно да развива своето стопанство, но трябва да развиват и организацията като цяло. Както в брака трябва да се поемат отговорности от двете страни, по същия начин и в организацията всички производители вътре имат отговорности. И проблема настъпва тогава, когато отделни член производители просто не издържат на тази тежест и не искат да спазват отговорностите и задълженията, които имат. Петър Христов е административен директор на Организация на производители на плодове и зеленчуци и е член на контролния съвет на Българска асоциация на организациите на производители на плодове и зеленчуци. Членовете на кооператива, който той представлява, произвеждат предимно ябълки, круши, сериозно застъпено е зеленчукопроизводството. Всяка година производството се прецизира според очакванията какво ще търси пазара. Относно сезонните зеленчуци, трайните, там няма мърдане. Около 2000 тона до 2500 тона ябълки нормално през годината може да бъде добива да достигне. Оттам нататък вече на полето, дините примерно, да речем, зависи от декарите, пак които се сети, но около 1000-1200 тона дини могат да се наберат. Ако, разбира се, времето позволи, защото външното земеделие е сложна наука, бих казал. Картофи примерно 200-300 тона, пипер около 150 тона, 200, вече много е относително и зависи, за специално през сезонните зеленчуци, всичко зависи от това какви площи ще се засеят и оттам нататък колко благосклонна ще бъде природата. Предимствата, които дават организациите на всеки един производител, решил да се сдружи, са много. Програмата за развитие на селските райони е един от инструментите за подпомагане на подобни проекти. Организацията е много важна и дава различни възможности на производителя, тъй като отделно от единични програми за подпомагане, които съществуват, които са достъпни за всеки един земеделски производител, за организации на производители и за групи има съвсем отделни средства, които са достъпни само за тях. И това също е един плюс, защото позволява на земеделците така да стоят тези земеделци, които са членове на организациите, да стоят пълна страна от масовата истерия по кандидатстване, когато се отвори мярка по европейските проекти. Ползите са безспорни. Те се виждат, ако се обиколят стопанствата на производителите преди обединението и след обединението, много ясно се вижда ползата от членуването в организация и като така, аграрни дейности, и като аграрни стопанства, и като техника, като база за съхранение, ако щете също, защото тя също е много важна. Един малък член производител, например на дини, той няма как да си позволи да закупи специализирана техника самостоятелно, която ще му намали много разходите за труд, работна ръка, защото при динята труда е основно ръчен. Но могат да се закупят най-различни техники, които да облекчат това нещо. Като една линия, например, за бране на дините, която обаче, примерно, струва много пари. Един нормален малък земеделец, той няма как да отдели 200 или 300 хиляди лева, за да си позволи закупуването на такава линия за бране. Но 10 по-малки, обединени в една организация, няма никакъв проблем това нещо да се случи. Оттам нататък вече идва момента, в който тези производители трябва така да напаснат своето производство, че тази линия да може да бъде потребна на всички и тя да се използва. Организацията, тя е бенефициент по програмата. Тя е, така да се каже, юридическото лице, което закупува техниката. Тя е собственик на техниката, но тя не я ползва, т.е. ползвате всички член-производители, които имат нужда от нея. Когато производителите се сдружат, на тях не им се налага да инвестират в скъпоструваща техника и да правят излишни харчове, а ще могат да оптимизират стопанствата си, като свободно използват едни и същи машини, предоставени от организацията. Освен това, земеделците получават и логистична подкрепа. Защото земеделеца,
той е земеделец и той трябва да се грижи да произведе максимално количество продукция с оптимално качество. Той не трябва да мисли за тези, как да ги нарека, икономически и документи, бюрократщина. Неговата мисъл трябва да е на полето. Той казва от какво има нужда, оттам нататък вече организацията поема нещата. Според Петър Христов, пазарите не са трудно достъпни за достатъчно големи количества продукция с високо качество. На пазара буквално има глад за българско производство на плодове и зеленчуци. Вносът превишава значително родното производство, а българина си обича родното. За мен бъдещето на такива кооперативи е много светло. Стига държавата да обърне достатъчно голямо внимание, защото без помощта на държавата това нещо е трудно осъществимо. Защото ползите за държавата също са безспорни, тъй като се изсветлява земеделският бизнес, смята Петър Христов.